и се зацапват с зелена. Ето, виждате. А в момента по този начин ще нацапам този бял плат с ето зелено петно. Сега искам да видите хубаво петното. Вече имаме сериозно изцапване. Започвам пред вас да ви демонстрирам как ще изпереме това петно. Поставяме го в този съд, тъй като на пазара нямаме перална машина. Ще използваме един много хубав български перилен препарат. Ето виждате, известно количество слагам от него. Така, пред вас всичко, разбира се. Следващото нещо, което ще добавя, ще бъде водичка. Ще използвам толкова водичка. Ето виждате какво се случва. Да, това е водичката. Тоест все едно имаме един вид перална машина. Така. Ето. Така. Част от замърсяванията са тук. За да ускорим процеса и да примахнем на 100% тези неприятни озеленявания по този текстил, ще използваме един ускорител. Видяхте го този ускорител какво направи. Или така нареченият едната добавка по български. Тази добавка ще оставим в рамките на около 25-30 минути и ще видите крайният резултат, който гарантирано ще бъде отличен. С вас беше Александър. Магазинът, разбира се, е Чист дом, така че винаги може да дойдете да пазарувате качествени препарати и да сте винаги убедени и сигурни в крайният резултат. За всички, които се чудят къде се намира нашият магазин, град Перник, квартал Изток на кооперативният пазар. Уважаеми зрители, имайте търпение и изгледайте видеото до край. За уважаемите зрители, ето виждате крайният резултат. Имаме уникалната, перфектна белота, т.е. този уникален комплексен перилен препарат, с който бяхме сериозно изцапали този текстилен материал. Вече е перфектно чист. Сами се убеждавате, виждате, няма и следи от озеленяването. И благодаря за вниманието, което отделихте в нашия магазин. Вече го знаете, това е магазин Чист дом, град Перник, квартал Изток на кооперативният пазар.